Здравейте! Аз съм Николета и в това видео ще ви представя етеричните масла, които подпомагат работата на Муладхара чакра. Също така, какви са техните свойства и по какъв начин може да ги използвате. А след това ще ви представя и 10 позитивни утвърждения, с които може да работите отново за засилване работата на Муладхара чакра. Може да ги използвате сутрин, когато се събудите, вечер преди да заспите или по всяко друго време на деня, когато почувствате нужда. Както знаете, Муладхара чакра се свързва с физическото ни съществуване и води до здравословни и финансови проблеми, когато е в дисбаланс. За да определите дали вашата чакра е в дисбаланс, може да изгледате едно от предишните ми видеа за първа чакра, а именно Муладхара, здраве, пари и успехи, органи и процеси в тялото. Ще оставя линк в описанието, а може да намерите видеото, като посетите канала на кръгчето с снимка под видеото. За балансиране на първа чакра са подходящи земни аромати, като пачули, кедър, салвия, бергамот, ветивер и други. В това видео ще разгледам подробно основните свойства на три от тези масла, защото са наистина много, а останалите само ще ги изброя накрая. За тях мога да направя отделни видеа по-късно, ако имате интерес за това, пишете в коментар. Първото масло е маслото от кедър. То има успокояващо и балансиращо действие, като премахва стреса и напрежението. Изчиства ума, укрепва волята и самочувствието, засилва усещането за сигурност и подобрява концентрацията. Помага и при безсъние. Първото и най-важно нещо за употребата му е, че маслото от кедър не се поглъща. То може да се използва в дифузер, като капнете 3-4 капки от него. Препоръчва се дифузерът да работи между 30 и 60 минути и после да се изключи поне за 30 минути. След това можете отново да го включите. Не забравяйте да проветрявате стаята от време на време. С маслото от кедър можете да си направите отпускаща спа процедура от дома, като добавите 4-5 капки във ваната или в съд с топла вода, който да поставите близо до вас. Замазане е подходящ след като се разтвори в базово масло. Такива са кокосово, бадемово, масло от гроздови семки, жужоба, дори в зехтин. Те помагат на тялото лесно да усвои етеричното масло и разрежат концентрацията, за да не се получи кожна реакция. В случая, изберете си едно базово масло и към него прибавете 2-3 капки кедрово масло, може да разтриете врата, раменете или ходилата си с него. Съотношението е 2 супени лъжици базово масло за 2-3 капки етерично масло от кедър. За най-ефективно въздействие върху Муладхара чакра намажете основата на гръбнака около седалищната кост или ходилата и глезените. Може да комбинирате практиките за по-голям ефект. Например, намажете с получената смес с кедрово масло и заемете заземяваща мудра. Или преди ежедневната ви йога практика за Муладхара чакра. Ако не сте наясно кои мудри са заземяващи или нямате конкретна практика от асани, която подпомага работата на Муладхара чакра, може да погледнете и предишното ми видео Муладхара чакра, асани, мудри и пранаяма. В него подробно обяснявам как да използваме поне 3 вида мудри, една дихателна практика и имаме цял комплекс от асани, които са за работа с Муладхара чакра. Следващото етерично масло, за което ще разкажа по-подробно, това е маслото от пачули. То има мощно противовъзпалително действие, подхранва връзката ни с тялото и засилва връзката ни с земята и природата. По този начин стабилизира Муладхара чакра. Може да го използвате, когато усещате раздразнение, нервност, тревожност или имате нужда от повече самоувереност и усещане за сигурност. Има регенериращ ефект за кожата и я хидратира. Не се препоръчва за вътрешна употреба, освен ако на опаковката изрично не е посочено, че става за прием. И непременно използвайте етеричните масла след консултация с квалифициран ароматерапевт.
Ако искате да ароматизирате помещението, в което се намирате, прибавете между 2 и 4 капки в дифузера от етеричното масло. Може също да прибавите 15-20 капки в съд с топла вода и се насладите на аромата му, като го оставите близо до вас в помещението. Локално може да го използвате, като прибавите 1-2 капки от етеричното масло в ежедневния си крем за лице или 5-10 капки в базово олио за масаж. За Муладхара чакра използвайте маслото от пачули, като го разредите с базово олио и се намажете върху ходилата, китките и глезените. Използвайте го преди медитация или водена релаксация, насочена към балансиране на Муладхара чакра за засилване на ефекта от него. А третото масло, за което ще ви разкажа, е маслото от тамян. То също намалява чувството на стрес и тревожност, подобрява настроението, концентрацията и паметта. Подпомага и работата на имунната система. Известно е и с качествата си да стимулира растежа на нови клетки, да намалява признаците на стареене и появата на бръчки. Тамянът е свързан с духовната енергия, но има и силен заземяващ ефект. Успокоява ума и ни помага да постигнем вътрешен мир и стабилност. Има 4 вида масло от тамян, но най-подходящите за Муладхара чакра са Босфемия картери и Босфемия сакра. За целта сложете 2-3 капки масло от тамян в дифузера. Може да го съчетаете и с други етерични масла, като бергамот, портокал, кедър, ветивер, лавандула, мирта, пачули, градински чай или иланг-иланг. Може също да го смесите с масло от джужоба или друго базово масло и да се използва за масаж. Съотношението е към 2 супени лъжици базово масло да добавите между 4 и 5 капки тамян. Може да го нанесете върху китките, долната част на гърба, стъпалата и зад ушите. Комбинирайте го с йога практика или медитация за по-силен ефект. Преди да използвате което и да било етерично масло, е важно да проверите да не сте чувствителни и алергични към него. За целта трябва да се направите тест за алергия. Смесете 1 или 2 капки от етеричното масло с 1 супена лъжица базово масло от бадем, жужоба, кокос, зехтин. Нанесете малко количество от тази смес от вътрешната страна на ръката, на предмишницата. Изчакайте 24 часа без да миете мястото и наблюдавайте за реакция. Ако забележите зачервяване, сърбеж, подуване, дразнене или обрив, значи сте алергични и не използвате това етерично масло. Много от маслата не са подходящи и за бремени, кърмачки, малки деца по 2 години, а за деца между 2 и 6 години се използват по-разредени концентрации. Четете внимателно указанията за употреба на шишенцето, което сте си закупили, или се консултирайте с ароматерапевт преди употреба. Освен изброените етерични масла, подходящи за Муладхара чакра са още маслото от черен пипер, ветивер, джинджифил, сандалово дърво, карамфил, розмарин, градински чай, бергамот, мирта, кипарис и смирна. А сега ще преминем към позитивните утвърждения. Ако имате някое от изброените етерични масла налично вкъщи, може да го използвате. Разредете го и се намажете или капнете няколко капки в дифузера. След това се наместете удобно, седнете или на земята, или на стол, но важното е гърба да остане изправен. Вдишайте, издишайте и затворете очи. Слушайте гласа ми и повтаряйте на ум или на глас следните позитивни утвърждения. Аз съм заземена и стабилна. Чувствам се в безопасност и съм защитена в този свят. Доверявам се на жизнената сила в мен и с лекота взимам правилни решения.
моята връзка с земята е свещена, любяща, лечебна и мощна. С лекота преодолявам всяко предизвикателство или здравословно неразположение. Свързвам се с лечебната енергия на любовта и светлината и на Майката Земя и им позволявам да изчистят и излекуват всичките ми здравословни проблеми, застоялата енергия от моите енергийни канали, центрове и фини полета. Приемам с благодарност всеки нов ден и уроците, които получавам, защото така се развивам и израствам. Споделям своите знания, умения и опит и приемам от другите в замяна даровете, които ми дават. Всичките ми нужди са задоволени. Приемам с радост да съм тук и сега, свързана с енергията на Земята и в хармония със себе си и с цялото. Може да останете още няколко секунди с затворени очи. Може да върнете видеото на това място, ако имате нужда да ги повторите още веднъж или два пъти. За да усетите истинската сила и ефект на тези позитивни утвърждения, добре е да ги използвате в рамките на поне един месец. Може да ги повтаряте сутрин и вечер или само един от пътите през деня, но е хубаво да го правите всеки ден. Ако искате наистина да работите с Муладхара чакра, е добре да комбинирате различните практики. Използвайте позитивните утвърждения, използвайте етеричните масла, правете си йога асаните, използвайте мудрите и дихателната практика, която съм ви дала в предишното видео. По този начин наистина ще усетите силен ефект на мощната енергия на Муладхара чакра и благоприятните й въздействия, когато тя е в баланс. Ще се радвам да ми споделите дали сте използвали тези етерични масла до момента за работа с Муладхара чакра или сте използвали други и какви са те. Използвайте за известно време, поне един месец или два, тези позитивни утвърждения и после ми споделете дали са работили за вас. Благодаря ви, че гледахте това видео, ще се радвам го харесате, коментирате и споделите с приятели. Пожелавам ви много хармония, здраве и благополучие! Намасте!